Явор и Лорер към вкъщи поеха. Киро и Асен им думата отнеха. За нас е важна думичката свобода, но кой партийно не гласува, няма място във властта. В нашата група ние сме хора, които са свободни, които могат да имат самостоятелно мнение и които имат право да се изказват дори срещу решенията на нашата група, каза Кирил Петков, а след това той и други от Продължаваме промяната поискаха оставките на Даниел Лорер и Явор Божанков, защото не са гласували по същия начин като останалите от парламентарната им група. Доста демократично, браво! Гласуването породило напрежение в Продължаваме промяната бе заради избирането на председател на Народното събрание. И не мога да повярвам, че трета седмица подред ще го кажа, но все още председател не е избран. И съответно нямаме работещ парламент. И тук идва един въпрос към вас, зрителите. Знаете ли кое е общото между мен и депутатите в последните няма 20 работни дни? И аз и те не получаваме заплата за това, което вършим. И да ви кажа, депутатите може и да не работят, но поне се бият едни с други. Нещо се е фрустрирало това, което се случва. Просто ме блъска. Да не сте му казал нещо. За него не. За съжаление обаче децата подражават на примера им. Гледайте. На кадрите виждате как група тинейджери нападат мъж в столичен мол, като след шума, който се надигна в социалните мрежи, много потърпевши и свидетели на подобни ситуации започнаха да разказват за различни видове тормоз, както физически, така и сексуален. Случва ли се на територията на по-големите молове в София? Къде е охраната? Къде е полицията? Къде са институциите? Никой не знае. И говорейки за тинейджери и нехаенето от страна на българската държава спрямо децата, в Австралия наложиха всеобхватна забрана на социалните медии за деца под 16 години. Мярката е най-строгата в света и цели да предпази младите хора от потенциални опасности онлайн. Исках тук да направя някакъв коментар, сравняващ двете места и отношението на държавата към хората, но мисля, че е ненужно, за съжаление. И говорейки за липса на контрол и неспазване на закони, силно желая да ви задам един въпрос. Чудили ли сте се някога какво е патологичен нарцисизъм? Ако не знаете, няма нужда да отваряте диагностичния наръчник и дебелите бумаги, за да проверите. Аз съм се погрижил. Слушайте, цитирам дословно. Удивих се колко много работа съм свършил, каза Борислав Сарафов, след като Комисията по атестирането и конкурсите и Комисията по професионална етика към прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет обсъдиха докладите за професионалните и нравствените качества на Сарафов. Браво! Огромен талант, ненадминат интелектуалец. Между другото, Бобката е единствения кандидат за поста главен прокурор. И дано да има късмет и се справи добре, че с тази голяма конкуренция никак няма да му е лесно. А между другото, в парламента, ако още малко се помотаят, януари месец наистина няма да му е никак трудно да си стане един главен прокурор за 7 години. Не е лош мандат. И сега, оставяйки обаче шегата на страна, милата ни родина отново е начално място по смъртност на пътя в Европа, като за изминалата година жертвите у нас са средно 82 на 1 милион. 2 пъти повече от средното за Европейския съюз. Основните причини, разбира се, са употреба на алкохол, агресивно шофиране и състоянието на пътните условия. И понеже на управляващите институциите не винаги можем да разчитаме, то тези статистики не трябва да бъдат подминавани, а напротив, трябва всеки път, когато тръгнем на някъде с колата, да се сещаме за тях, защото на пътя не сме сами и всички ни чака някой някъде. Едва ли искаме нашите близки или близките на някого другиго да са сълзи на очите или пък облечени в черно. И казвайки черно, няма да довърша с червено и да заговоря за Стендал, но пък ще ви поговоря за Коке, един от главните герои на сериала Новите съседи, който дойде на гости в България, а на фен среща му в Paradise Mall се изви огромна опашка. За феновете на сериала има непотвърдена новина, че Теси Одарова Морски, Нацени Хорски и Амадор, а.к.а. Капитан Салам, също ще дойдат в България. Това, ако не е велика новина, не знам. И за тези от вас, които са гледали сериала, знаят, че Коки обичаше да павка цигарки и макар, че в случая става въпрос за никотинови цигари, британските депутати се готвят да гласуват един от най-строгите правила срещу пушенето в света. Законът ще има за цел да направи цигарите по-малко привлекателни и ще гарантира, че по-младите хора няма да имат право да си купуват цигари. Също така законът ще забрани рекламата и продажбата на вейпове. И между другото, само да кажа нещо, Великобритания е забранила пушенето в почти всички затворени обществени пространства, включително барове и работни места през 2007 година. Тук при нас, ако някой до теб пуши и го помолиш да се мръдне, защото не ти е приятно, то по-вероятно или да те напсува, или да те набие, или просто да ти каже: че аз какво ти преча, че пуша? Предлагам да спрем до тук. Ще спрем, ама след стихотворението на седмицата. Преди да го прочета обаче, ще ви помоля да ме подкрепите финансово от двата линка в описанието, да харесате видеото и да ударите по един лайк, ако искате да напишете коментар. Благодаря ви. А сега стихотворението на седмицата. Явор и Лорер към вкъщи поеха. Киро и Асен им думата отнеха. За нас е важна думичката свобода, но кой партийно не гласува, няма място във властта. А в прокуратурата се шири главен прокурор. Колко много е постигнал, че велик е, няма спор.
Кандидат единствен жертва се за българските хора. Дано го изберат, че иначе ще влезе сигурно в затвор. Благодаря. Лайк, шер, сабскрайб. Айде!